Имаш ли усещането, че нещо голямо е на път? Че Бог прави нещо зад кулисите, дори когато не го виждаш? Вътре в теб се случва промяна. Усещаш я, но не можеш да я обясниш. Животът ти се разклаща, обстоятелствата се менят, хора си тръгват и ти се питаш какво се случва. Понякога, точно преди най-големия пробив, идва най-силното напрежение. Не защото Бог те е изоставил, а защото Той подготвя нещо много голямо за теб. В това видео ще споделя 7 знака, че твоя пробив е близо. И всеки знак ще бъде подкрепен с Божието Слово, защото не ти давам просто мотивация, а истина, която освобождава. Остани до края. Това видео ще ти даде надежда, сила и увереност, че Бог работи дори когато ти не виждаш. Първият знак е, че изведнъж всичко изглежда по-трудно. Когато пробивът наближава, духовната битка се засилва. Изпитваш съпротива във всяка посока. Но в Библията пише: Господ ще се бие за вас, вие само стойте мирни. Изход, 14 глава, 14 стих. Затова не се плаши от битката. Тя е знак, че нещо голямо идва. Вторият знак е, че се чувстваш на края на силите си. Чувстваш се изморен, изтощен и все едно не можеш да продължиш. Но описано е: но които чакат Господа, ще подноват силата си. Исаия, 40 глава, 31 стих. Затова знай, че Бог те подготвя. Слабостта ти е мястото, където Неговата сила се проявява най-мощно. Третия знак е, че започваш да изпитваш съмнение в себе си и в Божия план. Започваш да се чудиш дали изобщо си на прав път. Но в Библията пише: защото аз зная мислите, които мисля за вас, мисли за бъдеще и надежда. Йеремия, 29 глава, 11 стих. Съмнението е последния опит на врага да те спре, затова не се отказвай. Четвъртия знак е, че старото вече не ти дава удовлетворение. Това, което те е вдъхновявало, вече не те вдъхновява. Чувстваш се призован за нещо повече. Писано е: ето, ще направя нещо ново. Сега ще изникне. Исаия, 43 глава, 19 стих. Затова знай, че Бог те издига на ново ниво. Затова старото не работи вече. Петия знак е, че в живота ти идват внезапни промени. Някои хора си тръгват, други влизат в живота ти. Обстоятелствата се променят и плановете се провалят. Но писано е: всичко съдейства за добро на тия, които обичат Бога. Римляни, 8 глава, 28 стих. Промяната боли и често изпитваме неудобство, но тя е нужна, за да стигнеш до обещаното. Шестия знак е, че Бог те кара да се довериш напълно. Ситуацията ти изглежда несигурна и нямаш контрол. Но помни, че в Библията пише: уповавай на Господа с цялото си сърце и не се облягай на разума си. Притчи, 3 глава, 5 стих. Запомни, Бог те учи да ходиш с вяра, а не с виждане, и Той е верен. Седмият знак е, че започваш да усещаш вътрешна промяна. Без дори да си напълно наясно, мисленето ти се променя и израстваш духовно. Писано е: който е започнал доброто дело във вас, ще го завърши. Филипяни, 1 глава, 6 стих.
Промяната вътре е най-сигурният знак, че новия сезон вече чука на вратата. Запомни, пробивът ти не е далеч. Той е на една крачка вяра разстояние. Затова не се отказвай. Може би точно сега си в момент на затишие, объркване или болка, но това не е краят. Това е подготовка. Бог не е забравил молитвите ти. Той не е забравил сълзите ти и жертвите ти. Той работи зад кулисите и когато най-малко очакваш, ще дойде твоя отговор, ще дойде чудото и вратата ще се отвори, която никой човек не може да затвори. Затова не се отказвай, не спирай да вярваш. Пробивът ти наближава и Бог е с теб до края. Ако това видео те насърчи, сподели с някой, който също има нужда да чуе тези думи.